първата копка на тази сграда е на 1 април 1912 година, като архитектът е Никола Лазаров и стилът е определен като виенски барок. През 1916 година големият наш поет Гео Милев тук експериментално поставя пиесите на Гого Ревизор и Едип цар на Софокъл. Самата сграда става паметник на културата с местно значение през 1990 година и се намира в археологическия резерват Августа Траяна Верея, Стара Загора. За последно реконструкция е правена през 1997 година или преди 25 години. Сами знаете, сградата беше много натоварена, експлоатирана. Тук дълго време беше настанена и Старозагорската опера. И сега ето, че идва време отново да я обърнем подобаващото се внимание, за да върнем нейния блясък. За самият проект малко повече. Общият размер на проекта е 4 868 503 лева, като собственото финансиране от страна на общината е 868 лева, 503 лева. Общата застроена площ на обекта е 1194 квадратни метра. Основната цел на строително-монтажните работи е да се подобри най-вече енергийната ефективност на сградата при пълно запазване на фасадата. Винаги съм казвала, че тук трябва да се пипа с кадифена ръкавица, за да се запази както вида, така и самата стойност на обекта. С изпълнение на проектните дейности ще бъдат създадени подходящи условия за лица в неравностойно положение, чрез въвеждане на мерки за общодостъпна среда. През годините общината е правила няколко крачки в тази посока, най-вече от страната на стълбите, за да има лесен подход за хората в неравностойно положение, но тези изисквания през последните години нарастват и така трябва да бъде. И голяма всъщност част основно от проекта е именно да се обърне основно внимание на този проблем. При извършване на строителството ще бъде изпълнено и конструктивно укрепване, налагащи се поради завишените критерии за сеизмична устойчивост, както и ще има частична реставрация и консервация на пластичните декоративни елементи по фасадата. Подменена ще бъде общата климатизация на театъра, нещо, което беше сериозен проблем, особено в топлите месеци, който не е идвал тук. Може би не знае, че когато вънка е 35 градуса, вътре може да бъде и 45 градуса. Затова сега този проблем ще бъде решен, за да се подобри комфорта както и за работещите тук, така и за посетителите, разбира се. Предстои тази лятна сцена да има съвсем друг вид, различен от този, с който сме свикнали. Това ще стане едно поредно пространство за изкуство и култура на открито, нещо, което след COVID-пандемията разбрахме, че е много важно да имаме повече пространства на открито, за да може да се използват както от културните институти, така от НПО-та, включително много често и от медиите се използват откритите пространства. Днес сградата на драматичния театър е дом на драматичен театър Гео Милев и на общински фолклорен ансамбъл Загоре. На тях им предстоят 2 години, в които ще бъдат пребазирани в други сгради, да им създадем необходимите условия, които да имат за репетиции, за спектакли след това. И се надявам и реконструкцията, и обновяването да завършат в срок и те да се върнат отново тук, за да ни радват. Тя е за нас един жив организъм, за всички хора, които работят тук, около 60 човека. Т.е. част от нас, частица от нас. Това, което мога да ви споделя, че колегите, когато видяха как се така започват ремонтните дейности, очите им се изпълниха със сълзи. Всичко приеха много лично, защото наистина ние приемаме тази сграда като нещо от нас самите. Дори тези хора, които и тези творци, които вече не са в театъра, изведнъж се появиха и започнаха да се чувстват съпричастни към всичко това, което става. И ще се опитаме с моя екип ние да продължим да търсим нови пространства, докато всъщност нашия театър не стане пак това архитектурно бижу, в което, нали, ние да живеем и да творим, защото той е едно културно средище, духовно средище, което събира в себе си творци от различни места, така също и отглежда млади творци. Имаме своето място в културния живот на града ни, така също и в националния културен живот.
И това, което мога да пожелая, е успех. И наистина, каквото можем да направим и да помогнем, ние сме на среща и ще се радваме да имаме добра комуникация, както и досега, и с общината, и с строителната фирма.